Ja, ich weiß, ich habe es doch nicht gehört.
집에 Стой там!
Играй. Ох, удари го. Не те, защото свириха нещо и той се стъпи. Не се знаеш дали засада. Стой на врата! Леко! Илия голяме! Леко! Засада! Thank you.
Идва. Ох. Ставай, ставай, Кауяне. Ставай. Ай, кой ще скача, бе? Христо, да, Христо! Христо, да, бяваме ти удар! Бабу! Хващай, бе! Браво! Ей, и то за малко автогол ще за стане. На мистия бе, Калояни бе. Чисти, бе!
Аранга. Давай, Берангеле! Oh!
Рангеле, топка гледай! Говорете си! Браво!